защото нашите Дай, са те. ай, вече ги пръскаме, защото направо. Да Ти не пък знам. то 3 играча, бе, всяко ни бием човек. Ще А, набиеш, ще видиш. А не, 4 сме. те поне падем да имаме причина. Гледай, бе, тук работи глупости. Честплейт имам. Тъй... О, ес, лава. Ес. За какво ти тая лава? Сега ще видиш. Тъй. Да ти направя ли броня? Аз имам. Аз ще дам тук някакви чейн работи. Значи една каска чейн, още една панталони и такива. Това за мен. Еми, човек, аз ти направих честплейт, бе. И ти го честплейт. Направи си пътъцки. Обичам те. Така. Това е планк. Кажи, че ме обичаш, бе. Давай. Те. Фак. Какво бе? Те. Си. Приятели. Решават да строят. Сега ще правя дървена брадва, сега ще видиш. Тя дървената брадва би колкото един диамантен меджо, че бахти. Да. Толкова много се е опнали, бе. Въето, той има скин на хема, път не му и да играе. Фак. Да ти покая ли как се действа лък майстор? Аз взех такава, бе, стон брадва. Фак. Ние си фри стрели. Те ли имат лъга? О, фани го тази, с мусората. Те ли имат Став. лъг? Да. Дай. Аз си взимам фри стрели. Кой ти ги дава? Фри стрели. Гледай, имам 15. Ма пуска с 8. Покажи съм. Мама ти. О, фани. Един път. Аз правя път към медала, бе. То са предани, защото сме много силни. Няма живия, не. Умрява, той падна. Ах, мама. Това не отиде долу, бе. Не, бе, единия падна. Ето, виж, печелихме нищо много добре. Хората са, като навидат, се отказват. Леко стая. Направо пръскаме от цикцапил. Аз взимам Санта, ако имаш такова... Таковата, бе. Таковата. Ама, таковата, как беше, бе? Ама... Чакай, не дева, аз имам... Паджина. Ако има... Обе, тук е фул. Сега трябва да се докажем, като ги убием. Толкова че на този медал няма нещо. Еми, защо... Има един! Стори! Обе, оцелих го! Браво, бе! Даже не го виждах. Ой, сега съм го бутнал. Обе, падна! Даже не го виждах, човек, от това. Защото има и такова. Стрелята ще оцели, ела! Бе, ние сме на медал, видал, бе. Братвичок, имаш ли? Фак. Аре, бързо, че съм на малко. Чакай! Ти... Целина! Фак! Колкото толкова. О, тие двамата ма потукаха! Дивия запад. О, тук вземам лък, няма какво се чуда. Аз какво да взема? Аз имам грифър. Имам някакъв тип грифър. Не вземай го. Фак, останах на половина живот заради... Поне ми да, меч. Това е супер. Ако има още едно айран, ще съм доволен за 200 години. Но поне имам апълка, която ще изям. Сега ще видиш. Има айран тук. Значи го. Ама ти вече стоиш. Та гледам да знаеш и... Какво?
Да гледам сега. Внимай да не Дой хубаво, че не се спал на блокчето, ма аз вече бях на мидъла. Не на мидъла, ами на той. Нося ти брат, бе. Такава. Не айран и камен, ама... Фак! Фак, не успях. Че връщам се на нашия остров, защото ме страх. Фак! Абе, айде да отиваме, бе. Еми аз нямам блокчета. Аз имам. О, обичам това. На. Ги, че аз застроя. Аз имам. Аз имам клаустрофобия. Някой ма бутни. Ще се смия много. Хубаво, че се запазих половината за мен. Какво става, бе? Умря ли? Те ама целят. Аз казвам, какви са тия полшанки, пък те не могат да целят. Оня сега ще строи. Бушни го. Пак искам да има. Бе. Аре бе, мама ти гума. Давай. Давай. Но едно малко и. Какво направя? Давай, скачай тук. Ти това може да го скочиш, бе, щом аз мога. Въпросът е, че не доживях. Страх ме, че... Ще го скочиш, бе, как няма го скочи. Това е 2 блока, бе. Оня за тебе такова. 2 сърца, 1 сърце. Даже... Буклук! Но съм от... Ой, ти взимай всички често и там, аз почвам експедицията ми. И се отрепах като мастия. Пък експедицията ми. Так. Виж, този XX Shadow XX е бил хак. Виж, кихнаха го за хак. Имам меч за теб. Запази си го. О, човек, много тъп този сервер, бе. За какво те са го направили с шифта, бе? Не, то просто от самата механика на тези версии. О, вей, много смотано тъй, бе. Ти това и казвай. Тъй, бахти. Дай пешо спечели заради мене. Дай казвай какво става, бе. Оки-доки. Някакъв. Еми, чао. Данчо умреш. Такова. Това не може да се бие, бе. Ама налага. Има уби, защото е мръсък тъпо курва. Така. Добре, хора, надявам се клипчето, макар и тъпо. Ой, изрежи само първата игра, чули? Нищо няма правя, тъй искам да видят хората колко сме силни. Така, надявам се клипчето Не, честно пи. Тъй, надявам се клипчето да ви харесало. Ко? Ама не е честно, бе. Ама какво не е честно, бе? Честно Аз бях концентриран на 100%. Ай, клипа и запиши на много да виж. И аз бях петак, ви бяхте моите. Ама не се бръскам. Чао.